Hello! Ново зареждане получих. Сега ще ви го покажа. Тоест ще покажа това ново зареждане, което искам да ви покажа. Малко неправилно се изразих. Нека да започваме. Вече отворих. Така, може да видите, че имам вече две свечета. Две шоколадчета, тралещи, слънце, патета, двечки, ледче и две хубавочка. Сега ще ви покажа новото зареждане. Се състои от едно патенце. Беше новото ми зареждане. Едно патенце, една кутийка френски макарони. Айде, излез. Един суит. Само да знам къде е кръг на другия суит. Ето го. Две шоколадчета. Две харибота. Едничко тралеше и слънце. Имаше и ледчето, забравих. И бъбълчетата. Хоп. Липсват две. Що да ги подрежнани мои приятелки? Ето, значи, сега ще ви кажа. Едно тралеще. Ето тук. Едно слънце. Две харибота. Ето ги. Тук. Две бъбълчета. Опа, чакайте само секунда да видя къде ги слагам. Едно патенце. Една кутийка с френски макарони. Два шоколада в нов раздел. И естествено свичето. Това е новото ми зареждане на силки. Между другото, Леля ми беше поръчала още от Шейн и може би след няколко дни ще дойдат. И след няколко дни ще направя видео как ги поставям. Обаче ще си купа още висулки за тази кутия. Ще си купа още една голяма кутия, за да може да слагам вътре висулките. Или може би ще преместя всичките висулки в голямата кутия, която може би ще купя. И тази ще я паза за нещо друго. Така че чао! Между другото, може би утре ще хода пак да си купувам висулки. Между другото, ще си купа от Кико кутията. Така че ще ви... Моята приятелка каза... Една приятелка имаше рожден ден и една нейна приятелка и подари кутия за висулки. И аз се очаровах и реших да си го взема. И аз я се питах откъде. И тя ми каза от Кико. Така че чао, може би ще се купа. Чао!